Наводнени жени са принудени да живеят десетки жители на няколко села в община Попово. Притесняват се, че съвсем скоро от чешмите им няма да потече и капка вода. Разказват Пламенка Тонева и операторът Деян Маринов. В дните без вода хората от 7 населени места в община Попово разчитат на една крайпътна чешма в село Светлен. Тук Прилово, Марчино, Конак, Голямоново, Колгинка, те имат проблеми. Няма вода. Идват коли с каруци, с коли, пълнят с бидони. Хората по 20-30 литра вода пълнят, 40. Един напълни онзи ден към 150 кг. На бидони вода за животните. С безводието се борят и в село Марчино, където живеят около 50 души. Засушаването е отдавна. Обикновено по това време на годината хората от село Марчино зазимяват външните чешми. Тази година обаче те стоят отворени в очакване да потече вода. Стоян Иванов е земеделец, обработва над 2000 декара пшеница, ечемик, царевица и слънчоглед. Заради липсата на вода в района, семейството му търпи значителни загуби. Драги, ние нямаме един квадратен метър поливна площ. Тя реката пресъхна, какво да полива. Главният агроном отгоре, дял Господ, като ни пусне, дъжд, това е. Ох, тая година от царевицата не ми се коментира много дълго. Есенците по-израс отхващат от зимните, от пролетните дъждове. Била. Но пролетниците – тотална щета. Причината за безводието е липсата на дъждове в района. Хората са принудени да готвят с минерална вода. За останалите нужди разчитат на дните, в които има вода и сами ограничават потреблението си. Жалкото е, че пресъхнаха кладенците, пресъхна реката, измря рибата, корито на реката от 5 месеца няма грам вода. Разчитаме на всеки един дъжд, но не паднят ли снеговалежи над 50 см, ние сме загубени. За да стигне за всички, от година кметският наместник в селото регулира водоподаването. Вода от чешмата тече от неделя до сряда. Като няма дъждове, тя водата се стича, стича, стича. Накрая стига додолу, че и в реката няма вода. 21-а и 22-а бяха долу-горе нормални. Но 23-та и 24-та година беше ад под слънцето. За да подпълня, да напълня мрежата, трябва да имам някъде около над 20 кубика вода. Над 20 кубика. Кога тя пусна, всичко почва да пълни. Шишета, туби, кое каквото има. Някои хора даже по цели по един тон вода източват от мрежата. Почти във всяка къща в селото има кладенец. В едва два от тях обаче все още има вода. Затова се наложи Вик Попово да сложим два контейнера. Единият контейнер е зад гърба ми, е там до кладенца. Другия контейнер е на горния край на селото. Зареждаме ги в понеделник и в петък. По 800 литра са контейнерите. Тая вечер бяха замръзнали. Когато отидах до този контейнер, беше замръзнал. Когато отидах до горния контейнер, беше замръзнал. Въпреки ограниченията, с които са принудени да живеят, хората в село Марчино все още вярват, че дъждовете през есента и снеговалежът през зимата ще решат проблема с водата.